Една продукция на Митко Кинг Продакшън. Митко Кинг Продакшън. Ах, тази чужбина, чужда земя, чужди хора, а моето сърце остана вкъщи. Тръгнах рано сутринта с куфар в ръката. Децата ме изпратиха със сълзи на очите. Казах, ще се върна, но времето минава, а всяка вечер домът ми липсва. Ах, тази чужбина, ах, тази чужбина, ти ме отдалечи от моите деца. За тях съм тръгнал, за тях издържам, но всяка нощ за дома мечтая. Работя ден и нощ, за да имам за децата. Но какво са парите, когато няма прегръдка? Чувам гласа им по телефона и когато кажат татко, сърцето ми се къса. Деца мои, не ме забравяйте. Татко е далеч, но мислите му са при вас. Всеки километър, който ни разделя, ме кара да ви обичам още повече. Вземи времето, вземи годините, но няма да вземе любовта ми към вас. Деца мои, идва денят, ще се върна у дома. Една продукция на Митко Кинг Продакшън. Митко Кинг Продакшън. Деца мои, татко се връща.